Високите технологии стоят в основата на революционизирането на съвременните економически браншове. С пълна сила това въжи и за сектора на сигурността, което се свързва не просто с отделни елементи, а с изграждането и внедряването на многобройни и иновативни, високотехнологични и комуникиращи помежду си системи. Представяйки своите високотехнологични решения и набор от разнообразни системи за защита, компаниите издигат комуникацията на още по-високо от познатото до скоро ниво. Изложението създава платформа за представяне и развитие на иновациите, както при видеонаблюдението, така и при изкуствения интелект, разпознаването на лица и термовизия. Едновременно с това, богата съпътстваща програма предоставя на професионалистите и широката публика възможност да се потопят в реалността на тенденциите и високите технологии. Разнообразието от цифрови домофонни системи дава възможност за осъществяване на качествена комуникация и сигурност в малки и големи жилищни сгради и комплекси. На Security Expo професионалната публика може да изпробва и революционна порода си технология, която обединява охранителна и интелигентна система за управление и контрол на различни електрически уреди чрез мобилни устройства. Системата за видеонаблюдение позволява директно предаване в YouTube на живо от строителен обект, например. За първи път в България иновативен модул за гасени на пожари ще бъде представен във високия клас електромобил, чиято премьера ще бъде на изложението. Модулът е предназначен за първоначална оперативна намеса при пожари с високо налягане. Електромобилът от своя страна е подходящ и за нуждите на болници, предприятия, ферми, летища и пристанища.